Четвърта поредна загуба за Локомотив Пловдив. Със сигурност няма да бъде доволен Душан Косич, но търсим неговото мнение сега. So, Mr. Косич, Господин Косич, играх с човек по-малко за много голям период от двубоя. Какво е обяснението ви за резултата? Нещата не се получиха за нас. Изобщо към момента не е така. Всичко, което не искаме, се случва. Мога да кажа, че съм горд от момчетата. Те дадоха всичко. Дори с човек по-малко, все пак създадохте няколко шанса. Да, както казах, нямахме късмет пред вратата на съперника, но трябва да приемем новата реалност. Борим се за оцеляване и ще видим. Много не взеха точки. Започва ли това да оказва влияние на футболистите? Не, това оказва влияние на всички. Никой не иска да губи. Това е трудна ситуация за всеки. Само това мога да кажа. Трябва да намерим решение. Още един труден двубой. Гости на ЦСКА 1948. Какво трябва да направите там? Добър въпрос. Всеки двубой в тази лига е изключително труден. Ще видим. Ще видим какво ще направим. Благодарности.